Не виждам как по друг начин да ви напомня. Да останем в хипотезата, която всъщност разискваме във връзка с това допълнение на правилника. А тя е следната. Няма консенсус между парламентарните групи за избор на ръководство на комисиите. Това вярно ли е от председателски съвет, господин председател? Така е, да. Вярно е. След като няма консенсус за избор на ръководство на комисиите, колегите, доколкото знам от парламентарната група на ППДБ, най-много настояват и правилно настояват, все пак комисиите да бъдат избрани и да работят. В края ще кажа защо е по начина на водене и какво ви предлагам на вас лично, като председател на събранието. Ние всички приехме, че това е така. Комисиите трябва да заработят, имаме важни закони, а и хората гледат и чакат да заработят. Тръгвайки по тази хипотеза, установихме, че те не могат да заработят, защото вие ще ги свикате, но няма кой да води и няма законов механизъм, по който този, който ще председателства комисията за съответното заседание, било то първо или второ, или трето, до избор на ръководство на комисиите, трябва да има консенсус между парламентарните групи, коя комисия, при кого отива ръководството и така нататък. Така че в момента аз ви обръщам внимание на това, господин председател, или приемаме днес начин, по който комисиите да заработят, законов механизъм, по който да заработят, а то е в двете предложения на госпожа Атанасова и на господин Денков, или отлагаме този въпрос за следващата седмица и търсим механизъм как да ги изберем. Всичко казано извън това е упражнение извън темата и аз ви моля да го санкционирате. Това упражнение, както предвижда правилника и както правилника ви дава на вас тези правомощия. Мисля, че бях достатъчно ясен. Благодаря. Благодаря, господин Цонев. Понеже беше по начина на водене, вие казахте